Да. Говорите, каква салата? Такава не искам повече. И да стана да дам много да пипера. Не пречи, ги смесва да го сложа във вода. Не, ще го сложа после. Ще го сложа във вода и после ги пипера. Има салата, просто нямам купи да измисърат. Значи това става едно зърно. Ти с ние фирми рози, едно право красота. То се казва, какво беше целувката, нещо такова беше. Ама има и друго име. Купринено цвет. Да, войчето се засили да засади от трички там. А те са за винове, зла. Ще дам ли? Серги, че искаш ли лед на водката? Утре да ям колата. Серги, лед искаш ли на водката? 75, ама не тук, някъде Благоевградско и знаеш какво измислили? Те тук като дойдат до тук, Знаеш какво измислили хората? Виж колко са предприемчиви. Някаква машина за мелене на грозде. Отиваш с бидончета, купуваш се по 75 стотинки грозде, те ти го смилат на сок и ти го занасяш да ферментира и да се прави. Какво ти помага от цялата? Ами ти няма да се мъчиш да мелиш и да правиш нищо. На здраве! Чакай, че това сега, като помахна от другото. Не бе, ти го служи. Няма да те много голямо. Аз не бих казал, че първите ми 3 победи в първите 3 кръга са били блестящи, но сигурно бяха много солидни и убедителни. Днес не видяхме такова нещо, но от друга страна трябва да се отчита, че... Чакайте, не мога да се цена дупката. Ейт. Загубиха мача за първенството. Харесва ли? Мерси. Много късмет. Манатка, че ни пука, грабна кола. Къде ще минем? Тежкия проход е супер. Вино нося също. Аз 3 литра да не саш. Абе, ще стане. Не бе да се заднеш обърна за Пием много вино тая вечер. Ами как хубаво, зеленен двора. Ами виж как се пожелаш 4 пъти. Колко? 20 беше. Какво става там? 20 беше. Доживее ги ти пък. На 5 по 20 става, с тези 20 още 120 става. Лозата е полудяла тук. А тук е става. Там има връзки, които Той резонира. Аз стои нещо не мога да го се справя с него. Ама всичките ще бъркат и в една чиния. Ние двамата с него иначе не сме. Нарече имат още салати на Аре, двамата ще ядем тук с баща си. Хората са музикант. Е труден инструмент. Ами се опитваш да се както на акордеон го знаеш, Всички затворени. Това си до, значи да стане ре, като я трябва да въздуха ре, ми, фалис, сол, смяна ла, пак, сол и обратно. Но най-лесно може да изкараш ре, ми, фалис, сол. Инструментални такива пиеси. Може би са в техническо отношение много ценни запознавачи. Ама по-обикновени хора харесват по-продукти. Да. На земята ми те като фанах двете, те не нарязан до края и се Сега дигнаха като още. отида в София ще му налегне на нещастие, че нямам кола ям. Пак.
Ние това го знаем. Какво има? Блъска по вратата. Мисля, блъска не може да се боли вратата. Аз сега ти видяла Коля, като си до туалетна, не правиш. Коля, де отиваш? Намисли си! Мислите си. Браво! Ставам на... Не, Да почваш ще от начало. честите красивите 20 години. Започваш от начало. Може само да се заведе. В купето бяхме трима, млада дама попия. Цинквайс кавалеро, цинквайс кавалеро. Работата няма край, работата няма край. Аз останах изумен. Вместо дама за косата, дръжам попа за брада. Той ги научи. Добре, не се го падали да помня. Наде! Надя! Идей с тема място, бързо! Ти водиш. Аз